Здравейте, приятели, пак сме с Петю. Сега ние сме горе тук в гората. Вижте. Поправка! На ресторант сме, просто сме се завряли в една гора. Да, така, да. Той само поправя наш. Ние сме с Петю, да. Фаби, айде спаш, кажеш. Какво това бе? Ела, бързо. Нещо влезем там, бе. Ела тук. Това е някаква бабичка! Петю? Ето. Върнахме се в ресторант. Така. Измори се. Хора! Ох, Падат скоро. ето я. Той ще! Я си, да! Не. О, но. Това е лош знак. Това е лош знак. Криса, брат! Къде е Петю? Петю го няма, хора, Петю го няма. Мисля, че тая го е отвлякла. Ето го. Бързо! Май няма да ме намери тая бабичка. Това не е много добър знак. Не, махни го това видео. Не. Тя се открине, да махни го. Ето я, баба Звездара. Баба Звездара. Ето е там баба Звездара, която играе ключенци. И сега беше на такова. Разкрих се. О,
О, но. Баба звездара, баба звезда. Баба звездара, баба звезда. Баба звездара, баба звездара. О, не! Не! Отново. Не отново. Не, отново старахме. Ченци! Разкрий се. Аз бях когато играх в Майнкрафт. Аз бях когато играх в Майнкрафт. Крякане! Баба Звездара. Не съм малко. Не искам да спра. Не искам да ме... Звездара! Баба Звездара! Чухте ли го това? Звездара! Чухте ли го това? Баба Звездара! Баба Звездара! Баба Звездара! Баба Звездара! Баба Звездара! Фана, Фаби! Защо не ме пускаш? Добре! Това не е А. добре! Как? Виж, тя се превърна в Виктория. Но как? Но аз исках да ви Но ти беше чудовище! Как се превърна в Виктория? Аз видях. А къде е истинската Виктория? Аз съм истинската Виктория. Ти си фалшивата. Да, бе, да, истинската Къде е съм. истинската Виктория? Истинската съм. Бягай. Аби истинската Абе, съм. къде е истинската Виктория, бе? Аз съм истинската Виктория, Ти си казвам. ви. фалшивата Виктория. Да, бе, да. Ето ли, че си фалшивата? Али, бе! Али, бе! Али, бе! Взема това, дядо! Хора, мисля, че трябва да тръгвам. Ме чекат много по-важни неща, отколкото да гледам тях си 3 пъти. Чао! Баба Стефана! Дядо, тук, защо си тук? Какво е това място? Я съм Ванеза! Как е лето? О, но. Добре, хора. Очакват още много страшни видеа. Това беше фейк Виктория.